Здравейте, банда! Продължаваме с част 2 за подпорната стена. Кофрашчето понаправихме, камък отдолу 10 санта, желязото. Много вали кал, голям калищак. Тук няма да слагам отдясно платна. Няма смисъл. 50 санта и един 2. Ще го напълня с бетон. Ей, тъй го направих. Стана да се укрепи отстрани. Тук заради големите каманаци ги направих по-малки. Желязото. Общо взето остана да укрепим тук кофража по конеца. Да сложа отгоре мрежите и фундамента ще го отлеем. Това е положението до момента. Очаквайте желязото, бетона и да сме готови с фундамента. Ама изсявали по-малко на изчакване. Който му харесва, се абонира и да следи развитието как ще стане стената. Това е общо взето. До скоро!